Здравейте, сладури, аз съм Дръмър Виви. Днес ще играем Bed Wars с Даниелчо БГ и AndroGG8. Може да се абонирате за AndroGG8, който и той прави гейминг. Ще игнорираме факта, че последно е послал преди примерно година. И Даниелчо БГ, който може да го последвате, може да го знаете като Author Edit. Тагвал съм го в миналото видео. Двамата ще станете в описанието, а ние ще започваме. Аз събирам първи, Вики втори, Андър, защото даваше явка и беса. Аз събирам просто примерно 3 Siren събирам аз. Сега събирам 3 Siren, аз ви фървам всичкото злата. Педере. Извинявай, ама има тън на края на тая дума. By the way. Actually. Да, actually. Ти си от тук бе дебелак шибо на лайно с него. Дай ми такива готви мярда, е много те обичам. Казва се педерас. Е така. Actually, благодаря. Да. Брат, гения си личи от всякъде, каквото да си говорим. Къде да хода? Ти си гения. Даниеле, къде да хода? Ти си гения. И аз така, Даниле. Виж какво написа в чата. Ясно, това мисля, че ще трябва вече да го блърнем. Как така? Да няма смисъл живот. Гледай сега хубица, сега ще банат от сървъра. Сега те банват. Оу! За какова? За да го няма. И сега пада нашия последните 2 блока. Оу! Ма е най-добрия. Най-добрия на тази игра. Ма верно. Ако искате да правя в YouTube, може да се абонирате за моя канал, каза се Даниелито обича. И това го блърваме. Ще го сням. Ако го потърси този канал, ще трябва да умрете, съжалявам. Не! Няма да бъда саботиран от някакви педалчета на 3 години. Леглото на сините отиде. Сините ги няма. Аз съм при сините, Викторини, аз съм при сините, но убих, защото мразя малки деца. Мале, ще да компютър. Спокойно, аз съм над базата им. Аз съм над тях. Бът, не ми точно къй си, знаем, че съм нов компютър и ще свърчи през тараста. Сега ги бомбардирам, спокойно. Казвам аз и за малко да падна от острова. Мале, жълтите ще бъдат респектирани, майко. О, брат, той има Iron Armor, това не мога да го убия това, защото... Има, брат, има Iron, има гараж на работа. На коя? Като цяло, да. Моля те, Андрейчо, бъди малко Family Friend бързо в копаля такова. Айде, бутай го. Оу, трайхардъра. Той сега ще ни кемпи нашия, брат. Вдигвайте леглото. Вдигвайте си сами леглото и аз сега ще умря, защото им се дадох. Буквално сия няма просто няма право, буквално сия няма право да трайхарди точно пред мен. Ма ние го отрепахме, бе, какво трайхардане? Някакъв човек, червен чичак иде при нас. Мисля, че него мога да го наебем, но внимай да не те бутне, защото са трагични все пак. Няма, аз съм професионалист! Казах аз и ни паднах от моста, брат. И тримата умряхме едновременно, брат, трагедия. Базата съм, има един кък. Защо имаше жълт на базата ни и никой не правеше нищо по въпроса? Валио, ще да вземам много Валио, чит, брат. Андро, маняк, не игра! Червените са тука. Червените са тук, добре, червения се умета. Вземете си броня, защото май само аз съм с броня тука. Аз съм беден на гъс. И аз съм беден. By the way, жълтите са ближнали до нас, ако не сте забелязали. Знаеш колко ме интересува? Аз имам брич към тях да отидам. Майка ти мръсна. О, шит! Стани, бате, майка ти да бъде на тебе и на червения и нас. Окей, няма проблем. И на Мицури, бате, да знам. Брат, само ще ти кажа, че съм трайхардър и аз. Така че тия не могат да ми дойдат, каквото и да става. Къде си? Жълти ни ръша, брат, правят ни сандвич, правят ни сандвич и червения е тука. Аз в момента се опитвам да... Много добър български от тебе, by the way. Аз това не знам как го оцелях, перфектен български, брат.
Андрей следи за червени, аз ще се катера по гениалния ни колега ето тука, жълтичкия педерас. Така, гайс. Жълтичкия педерас скочи ми! скачи ми. Аз съм стъпил опричките в една. Моля ти, Ще го не бе убиеш ли брат, ти? не, на едно хп, на едно HP съм. Май той е го лон. убих. Така, браво. Така, гайс, трябва да кажа нещо много важно, не съм изиграл тази игра, не съм играл от 2 седмици, имам 3000 часа на нея. Не питайте откъде знам и не питайте защо имам толкова много на тази игра. Може да се каже, че има фетиш. Има фетиш. Да. Да, има фетиш. Вика му се by the пристрастение. Малко тук всеки ден. Това. By the way, има едно червено бро, където седи отгоре в нашата база си кемпи и си... Да, знам, Долна съм. дефендвай срещу него. Дефендвай срещу него, аз лекенко само ще ръшна жълтите и с помощта на колегата. Аз му ще го чупи, аз не го чупи. Тия нямат легло, ти си го щупил, добре. Чакай, че аз се чуда къде им е леглото, брат. Ба, това червено брутко си мъдрса лавата му да вече от 5 минути, не мога вече да го търпа! Кочи ми! Прекалено е слаб, за да ме убие, ако ме убие съм кък. И та нашия умира, брат. Няма да умра, защото все пак казваш, че съм кък, аз не съм кък, аз съм пишка. Потвърждавам. Извинение за мъжко създание, ама така не, много гад. Ще взема Fire Charge. Ба, то помяр горе много ме дай, за малко ще го рапортна като любака. Любачето. Не мисля, че ви е много разрешено да ползвате любака, защото заради копирайт лоус, честно казвам. Не че знам как работят. Ама, мисля, не сме... Червени умря, не ми пука. Лесна, аз спам във война, той не ме е убил. Най-добре съм на тази игра, и аз ще ни пешока. Дани Любкин, моля да... Къде е червеняк? Ти го убили червения, бил? Това ти казвам. Аз имам 2 каменни меча в момента, не знам защо, но имам 2 каменни меча. Я го дай един каменен меч. Ето, фърлих ти го, да. Его червения в нашата база. Има още един червен. Хубавото, тази игра е Windows, гайс, тук му за видеото за Вики, айде, уинахме, GG. GG? Мачка е тази мека Брат, питка! Аз съм, как имам 6 кила, бе, брат, what the fuck? Как съм на първо с 6, бе? Значи, хора, поради неизвестни за нас причини, Andrew8 няма да може да участва в игрите следващия няколко до края. Но все пак ще е в Discord разговора, така че мога да го чувате пак ви го прости и говори. А ние ще продължаваме, разбира се, защото сме професионалисти. Няма да играем едно в едно. Ти си твърде голям трайхардър. Една игричка, моята. Не! Няма играем едно в едно. Брат, се, няма играем едно в едно. Може Skywars, ако искаш. Не. Аз само играя нон-стоп, когато някакво да играя, брат. Само Skywars. Тая музика, by the way, by the way, ще върви в бекграунда. Знам, не гледай чата. Не можеш да кажеш на някой да не гледа чата и да го очакваш да не гледа чата. Ръжеха ни, умряхме си като кучета. Така, това ще го отрежем. Не, горе живи. Живяхме, живи сме. Обаче, какво? Веднага викам, че ще го режа от видеото, обаче. Той вече показва само победите, само гледай. Ще видиш, ще бъде 1 минута. Ето, и това е така. Шит, ще пуска TNT. Искаш ли да си лапаме неща? Добре. Това бах ти пика плана, няма да те лъжа. By the way, в момента аз се пише на момиче, но той не може да разговаря с хора, това е прекалено трудно за него и някъде около 1 час питаше чат GPT накрая, докато не му даде нещо адекватно и накрая бах се ядоса. Добре, глей са. Play of the day, гледай. Не, play of the day. Сега ще кукнем, гайс, ще кукнем.
Еса, мастер плей. Мисля, не си готов. Да, идва мамата. Как искаш да ти някаква катарица? Защо аз съм толкова нормален човек? Толкова спокоен човек. Искаш ли, ако Абе, си да си Това беше доста мъжки глас, аз не знам какво ми говориш. Брат, Даниеле, айде ръшкаме. Това да Професионализъм. войдам. Сега ще кукнем, гайс, сега ще кукнем. Кога те си ги банна ли? Брат, Така, между другото, гайс, изтрих играта. Искаш ли, ако си да си пишем за... Не, ако нямаше работа, вярно, да. Още биха ни леглото. много готино, брат, аз се отказвам от живота. Обреха ме! Така, това най-вероятно ще го режа все пак, защото... Не, Имаше много добри моменти, имаше прекалено добри моменти да го удреш. Ако го удреш, Нали знаеш, че аз твоето POV не го виждам, нямам видео на твоето Няма POV. значение. То достатъчно само да ме чуят много хубав секси глас. Гръмни си. Пак се пагали, Прави ще да те... Не, да, така. На 3 започвам да пеем Сакче Амре. Като съобразиш Дилея. Добре. Съобразиш Дилея, окей, добре, давай. Аз стъкнах се. Сега ще се стъкна. Oh yes, come on baby. Чакай. Не. Пак ми си, да те, пак се пагали, да те. Тук съм. Така, на 3 започвам да пеем Сакче. Така, 1, 2... Ще ми копирайт клейм на видеото. Да те черпя сок. Черпя сок. Искаш ли? Искаш ли? Да те черпя сок. Сок. Айде, Мисля, сме да видят. Но, сокче. Тя вика, че иска в нас. Да и в устата, леле мале, тя е като русалка. Бяга тя като Том и Джери. Летейки, пускам през октомври, пръсена на щом месец вори, много мечти, аз ги изпих като циган. Ръшкаме аква. Много циган, клати, ще я возя. Ще я возя около света. Дам, мътя си на вечно. Фалшива Дай да видите! Това ако не го виждам, сигурно сте видели, ще да страйкна. Това буквално е концерт, мале. Не, аз ще го добавя в видеото, въпросът е дали ще ми го копирайт страйкнат. Не, брат, това е пимито, мъзняк, точно пимито няма, точно пимито. Така, ама все пак, няма как да знаеш, все пак. Първо вика си 4 абонати на ютубър. Ей, това е така, ама за всеки случай. Първо с 4 абонати на ютубър, бас това работа толкова бе, че няма познати вкъщи. Вижте, Адвоката му е драго, бе, адвоката му е драго. Добре, печелите. Да, и сега пимето намира това, брат, и в коментарите пише... Помощ! Даниеле! Чики бойс нещастен, помогни бе! Ами не мога сега, аз сега събирам диаманти. Опа! Чики бойс, аз те викам, брат, сосен енерал да съм тука. Той е нашия... Газа на географията, брат. Идва, то вече няма смисъл. Аз се връщам на центъра, довиждане. Ами аз съм вкъщи. Помогни ми, при теб съм почти. Паднах, умрях, какво съм? Къде съм? Паднах! Между другото, by the way, като казаха ми за Драго, между другото е детство живо. Добре, този умря, защото е пълен педал. Гайс, обаче, вижте, ние какво да си говорим,
любимите е финансово независим. Добре, чакай малко. Какви са... What the fuck? Финансово независим, така че ще мълчите. Вие кога ще сте финансово независими, така като гледам май няма да се. Хора, аз съм финансово независим. Гледай Коста, тук съм на Слънчака. Всички хора на човешки хейтери да се гледат на работа. Вижте, имам пари, финансово независим, 2 видеа по-късно. Хора, ето ми къщата, безпроизводите съм на моите стаи, защото съм беден. Значи така флекса колко работа си ги е взел и не покажа храната, ми покажа менюто вариант, защото не си взел нищо. Ето види, погледна, ходилника ми полети и тук сняваш. Ти тук, я не ме поръча. Ходилника ми целия пълен. Това е филбой, буквално. Не, това са трима. Това са Крис, приятеля на Крис и той е филбой. Да. Това е да ги... А не, вие играете двама, значи Крис и приятел. Вече са дури. Крис! Крис, и двете играем малко на Гарон. Дели ме куша, не има нещо. Само гледай. Го знам какво е. А не, той не знае какво е YouTube. Той има втиш само към Roblox за Грава Гарон. И към TikTok. Да. Ама и... Пак ми сина, това, само това ще пак ми сина. Аз един концерт, на коя песен? Син, знаеш ли? Не. Това Кайли жена, знаеш ли? Не. Хайдбас. Тук излиза, че няма диаманти, брат. Не, момиче. Айде, давай. Едно, две, три. Ледено момиче. Заповядай се за мен, не. Ти ледени, ти ме по-гали. Добре, верно ще ми копирайт клейм над видеото. Моля ви се, престанете. Stop singing copyrighted music. Stop singing copyrighted music. Даниеле, правим ли сандвич на белите или... Какво правим? Не е копирайт, Дай сандвич, ама аз искам повече обичам слуканка, отколкото шунка, ама пак става, дай. Ама... Вики... Бе ме какъв тип салами обичаш? Вики, не мисля, че... Вики, не мисля, че той, който се представя, че е рапър и е помак и е педофил, че ще страйкне канала. Бе ме, брат, какво мислиш? Try harder. Try harder е мъртъв. Брат, Вики, нещо направи. Двене ми сбутат до неговото легло отзад и успя да го щупа. Браво. The white team have been eliminated. Това е много добре за нас. Това е много добре. Със сигурност, изобщо не сме трагични. Вики, брат, не искам да знам това видео какви емоции ще изпиташ, докато го обработваш. Много. Идват ни аквани, идват обаче. Което не е никак добре, меки прича, аз нямам никакъв армор, брат. Аз нямам абсолютно никакъв армор и двамата ме ръшнаха. Са ни идват, Даниеле, не ми пищи така, че като ти навредни... Той момчето получи, брат... Къмшот. Ще компютъра, бе! Искате ли хора ни интересен факт за Author Edits? Те са няколко факта. Първият факт е, че скоро ще се върши 1000 абонати, така че моля абонирайте се, правя футболейки. Вторият факт е, че, както казах, любимата ми игра е Бейла, защото съм да не казвам защо. Пък и последния факт го забравих. Аз нямам броня, тия са... този няма Iron броня. Ника му има YT, момчето има YT в ника. Значи е tryharder, брат, за YouTube tryharder. Не, брат, няма, просто бързо живее 2017. Добре, какво казах, въобще не tryharder, момчета.
трагедия, брат. Каква трагедия е тоя. Как изобщо ще има разрешено тия да игра тази игра? Наш се опитва брат спидбриджне, падне 3 пъти, аз трябва го гледам отстрани. Тъжно ми е за такива хора. Брат, сандвич бе да фешът обичат сандвичи и ще ни трябва TNT за двечки. Аз сега ще взема 2 TNT-та и Янка ти идва при мен. Ти къде си? Мило педалче, къде Аз си? съм базата на билтичта. А, добре, аз съм почти там. Аз вече съм Ти тук. стайки момент. Буквално заобиколих базата отгоре и ги заобиколих и тях отгоре и сега ще ги ръшат един да идвам от тук забрави нищо не съм. Идвам. Да бъда ли сакрафайс? Имам TNT. Задържай! Аз не знам как не го чух това. Аз ще умра, аз умрях, да, аз технически се фърлих сам. Но това няма да му обръща внимание. Щупих им леглото, бе се малко се вършам афъка съм. Това е важно, че си им щупи. Защо си афъка, бе? Какво правиш, бе? Ще ми бъгна телефона, брат, за това. Лол. Tough shit, брат. Еми, гайс, аз отивам да вечеря. Най-сетне си купих скапана броня, брат, и вече мога да се файта. Мале, мислех, че друго ще кажеш, ага поводе. Така да. Трябва ми едно голд ми трябва за... Също защо ми е TNT? Ние им щупихме леглото на уния педали. Учва се. Чао. Ръшкани. Чао. Добре, да, ме те нямат легло, ние мога да ги оправим без проблем, брат. Само да водя по най-умния начин, брат. Честито, брат, чакай се. Добре, един някаква отиде. Другия остана. Другия си е на базата, горе ме цели слъг, брат. Imagine да играеш с слъг, брат. В смисъл. Колко слаб трябва да си, че да играеш с лък? Брат, imagine да играеш с лък, означава, че топки да си по-малки от на Бръмба. Добре. Ало, коли сме? Тук сме. Бат, като правят тъм него ти на видеото, какъв ли ще бъде, брат? С това видео, брат, не знам. Го сивия, бе! Той е в центъра, малки педерас. Ти ние ли? Ама ние аквата... Това не е добре. Цялото лоби играе с лък, аз цялото лоби играе с лък. Ясно. Това се превежда като бъди гей и си купи лък. Не, това се превежда обаче най-големите готини красиви машкари, сигни и мръснички боти. Не, аз си взех лък, мен писал. Писна ми, брат. Всички са гейове, време е и аз да бъда гей за му. Мисъл, не, това не излезе както иска да излезе. Така. Сабат, сандвич ми направиха тъпите зелени млади. Да, съм дете ми сгубка. Ай, получат, да си го знае. Никой цвят бяхме. Бяхме розови, само че... Добре, той имам шанс да го убия, честно казано. Имам изключително голям шанс, защото той си отгоре няма много живот, защото го целих с лък до сега. Айде! Аквата уйде, брат, уйде. Базата на сивите е най-броки нещо, което мога видиш през 25-та година. Значи тази игра не я печелим, така ли? Да, а пък зелените са плотни трайхардъри, така че още по-зле. Но пък леглото им е слабо, но пък са много плотни. Брат, гледай го, бе, гледай го! Не, брат, левкам, това беше. И хора, това беше нашето трагично игране на Bed Wars. Останахме само за Ньочо БГ накрая. Все пак може да се абонирате за AndroGag8. Разбира се. И моля ви се, не ни се подигравайте, ние сме трагични все пак, това е ясно. И ще се видим в следващото видео, какво да ви кажа? Да, шаци. Чао!